Днес съм решил да поиграем малко с този калпазанин, аж, и да го видим дали става за всички молдове. Ако случайно си търсите най-новите игри, гейминг периферия, книги, мърч, играчки, пъзели и какво ли още не, може да използвате моите нови промокодове за отстъпки в Ozon.bg, клас 6 за 5% отстъпка и клас 6 PC за 3% отстъпка от техника. Благодаря ви! Здравейте, приятели, аз съм Слави, вие сте с Brawl Stars и днес съм решил да направя един стрес тест на ето този най-нов герой, Trash Ash. Ще го тествам на много молдове да видим как се справя и заедно да решим дали става. Ако искате, вие може да ми запишете долу в коментарите и да кажете става ли според вас. Или хайде да направим една оценителна система. От 1 до 10 кажете ми колко според вас е силен Аш, като 10 е много силен. Едно е да го фанеш и да го пуснеш на траша, така че траша да стане с траша. Разбрахте ме какво искам да кажа, нали? Сега я да видим какво става тук. О, играта се отпуснала цели 200 коина. Какво да ги правя, къде да ги изхарча? И още 50, 250. Направо няма харчене това нещо. Няма харчене, някакви скинове. Окей, общо взето е това. Сега, ако искате още Brawl Stars, палец нагоре. Мен играта си ме кефи, цъкаме от време на време, макар че доста поумря наистина. Сега трябва да си кажем, че Robo Rumble ще пробваме първото, очевидно, защото е първо по такова в молдовете. Едва ли е най-силният бролер за точно за това, но ще видим как ще се справя. Според вас умря ли Brawl Stars, да хора? Малко тъжно. Сега ще има някакви промени с клановете. Ще станат по 50 човека. Може би ще се включи някаква междукланска война или битка, която се планува да събуди малко клаш. Боже. Brawl Stars, но не знам, наистина не мога да кажа. Я видим сега какво става тук. Така, тук се понапомпих и вече демиджа ми е доста по-силен. 2240 става. Нямаме нужда от хапче. Айде това да си го напълни. Имаме въжета. Така, те и си ги помпа. Сега боса кога ще да дойде? Ето, точно си говорихме за него. Така. Мяя да му ги пускам те критърчета. О, той е горе. Бам, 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 бам. 420. Така, 2000. О, чак. Чет, що аз се паза от Франк да не ме стънтне. О, тук отнесах малко демидж. Къде се набута сега? Така. А някой няма ли да се върна горе при това, защото май ни цепат? Мале, ние още не може да убиеме боса. Смятай колко сме заспали. Ама не, той и те малко са виновни, защото Франк, братче, той не е изобщо за тая работа тук. Не, че аз аз съм за тая работа, обаче вижте. Работата е да косам на първото ниво хора да оцелеем. 7 секунди поне остават само. Мале, срам. Окей. Тук може да съгласим, че аз не е силата му. Той е молд, определено. Писте сега. Наша силата определено не е в този молд, наистина, но да видим нататък как ще се справя. Поне... А, той иска пак да играем в ранките. Гас и оптимиста. Така, шоудаун имаме. Продължаваме нататък с шоудаун. Тук по-добре. За сега имаме една победа. Нататък обаче какво ще... И всеки сега ще ходя към центъра ми. Аз отивам. Имаше 4 кутии. А, не, горе има една. Айде, няма да се бутаме. Е, това сега ме е яд, че тук трябва да троши по 15 пъти, докато не вземе нещо. Айде, бе. Спи, да къв му беше наш? Модерът? Ей, ако бях отишъл, щях аз да ги взема. Тук още един наш. Ай, който е рекат? Ей, той ми си бъде. Избихме се взаимно, хора, тук. 100 аши имаше. Седми. Ужас. Не. Това не може да бъде. Пак го играем това. Почнахме втора игра, защото мястото не ме задоволява седмо. Тук мисля, че това мога го опаткам. А, така. Че даже и трофей, че си взема и съм напомпен. Сега ми е момента да ходя се сбивам.
Защото няма с кой. Така. След всеки удар ми намаля. Охо, тук ги спомпих. Аз ви казах, че първият път нещо ми потръгна, но тук ги смачках малко. Сега въпросът е къде се крият. Ето го единия. Така, единия приключи. Дай спуснем критърсите, те ще ми кажат къде. Къде се е скрил другия. Ето го. Айде готово. Е, това иска да ви кажа. Вижте, 5 човека съм изтрепал. Плюс 5 тейкдаунс. Сега колко ли купи ще ми даде? 10 плюс 5, 15. То това е на далавера се играе много, бе. Така. Следващия мод къв е? Gem Grab. Играем. Да видим тука как ще е положението. Ох, картата е отворена. Със сигурност няма да скачаме вътре в битката. По-скоро ще заобиколим и ще дебнем. Така. Ах, тука. Добре, те го убиха. Двама на един са. Ще трябва да скачам май. Хилнах се, айде! Е, много бой, много бой. Аз ги позбих ги там горе, ама... Много са. Ей, те и тримата там! Аз мисля, че поне един са убили, бе. Те нашите ги няма никакви. Добре, един отиде. Така. Добре. Тука нещата са окей. Аз отивам да хилна малко. А, те са му убиха критърсите нашите. Така, този отиде. Добре. Еми и тука изи пизи. Смотахме ги и тези. По-бързо отколкото трябва даже. Перфектно. Айде още малко купички. Не знам дали ще мога да го дигна много в тая игра. Следва шоудаун, обаче тъй като играхме един шоудаун, ще разсъкаме на едно дуо. Да видим как ще е положението там. Не, няма да ходим в центъра. Так му ще е сега да ходим в центъра, ама... Взимай и да ходим нагоре, че виж още двечки има. Оп, един се бори, ама... Айде сега лека полека да заградим тая пайпер и да причукаме. Какво ще кажеш? Айде. Ейде. Тук съм на косъм да ме строшат. Пак ще трябва да хилвам. Ей, накосан човек! Е, то много го сгащиха нашия. Нашия много го сгащиха в средата. Нашия нямаше никакъв шанс там. Добре, тук на дулата може да отметнем, че не е особено добър. Продължаваме нататък. Какво стана с тези реквести сега тук изведнъж? Като трябва да има реквести, няма. Къде отиваме? Бробол! Не от любимите ми молдове, но да видим. Картата е идеална май. Ооо, нашужулих двама. Ааа! Иска да го убия тоя. Така. Meet my
Да, вкараме. То ние вкарахме. Айде, честито. Това му беше на това. Айде го. Та беше бърза. Добре, тук нещата са окей. Така, нов квест ли е дошъл? А, не, това е където бихме. Така... Event End... А, това няма го игра със сигурност. Това е един час сигурно. Siege! Продължаваме с Siege, да видим какви са отзивите от Аш. Газ към болта. Ей, как си сте... Тук нещо не тръгнахме добре. Тък му го цепнах, той ме уби. Лош. Много не убиват те, бе. Много не убиват те. Трябва да вземем центъра, да не се мъчим много-много, да се правим неинтересни, защото виж как ме убиват. Добре, центъра е наш сега. Една защита бърза и ги правим. Лошо! Не може да вземем центъра, какво става? Айде, последен сич, трябва да го минем това. 7. Добре, тук ще имаме един... Много зле. Казвам се от Сиджи тотално. Не е играта наша, тая карта поне. Те направо ни сцепиха. Добре. За сега работа не е много добре в полза наш, особено за Сиджа. На няколко пъти, на Brawl Ball бехме добри. Siege, нокаут. Айде да видим как е на нокаут. Тук е тая, където са от двете страни, може да се минава. Ай, ще го тестаме от дясно. На дясната страна няма никой. Оп. Така. О, аз съм сам. Оп! Едно в едно. Айде, победа. Тука го правихме това. Аз и тримата ги изтрепах. Те е нашите... Така, малко да хилнем. Оле, тая беше много лесна. Те, какви сте ботове, бе? Направо... Записваме ли? Не записваме ли? Записваме. Добре. Така.
и нокаута го минахме, Power League няма да игра. Аз ще пробваме един е такъв от тези фън картите, да видим какво ще стане. Ааа, Симпсон. Един час сега тук ще ги вземем, обаче изчезваме. Айде, център. Е, къде бе готова? Добре, това беше за базик от тези епизоди, нали ги знаете къде са? Знаем, че няма да се получи, всичко е на късмет. Вие играете ли ги изобщо тези карти, където са фен картите? Те винаги са пълен леш, поне при мен каквото се е падало. Та! Това иска, приятели, надявам се епизодът да ви е харесал. Просто исках така да поигра малко Саш, защото е последният от най-новите бройлери, пък не е лош, не е лош, наистина трябва само свикване леко. Надявам се епизодът да ви е харесал, ако е така, праски палец нагоре, не забравяйте се да абонирате за канала и продължаваме напред. Ако искате да видите нещо специално Brawl Stars, пишете, ще го тествам. Айде, чао от мен!